Немският тюнер StarTech е подразделение на Brabus. В Женева бяха представени доработки на база на Range Rover и Range Rover Sport. На луксозните автомобили са монтирани нов аеродинамичен пакет и огромни 22-цолови гуми и джанти. В интериора оборудването е изработено от фина естествена кожа и алкантара с елементи от скъпа дървесина и полиран алуминий. Специалистите от StarTech направиха тунинг версия на огромния спортен седан XJ на Jaguar. Монтирани са нов аеродинамичен пакет, включващ нова предна броня, нови прагове и нова задна броня. Отпред са монтирани нови светодиодни светлини, а отзад са монтирани нови сдвоени квадратни накрайници на изпускателната система и нов дифузор. По качването са монтирани по-къси пружини и клиренсът е намален с 30 мм. Върху 21-цоловите атрактивни джанти Monostar J Diamond Edition са монтирани нископрофилни гуми, като задните са осезаемо по-широки от предните. Тапецерията в салона е кожена, ръчна изработка с видими шелове и с елементи от скъпа дървесина и полиран алуминий. Следвайки последния вик на модата, в автомобила е монтирана уникална мултимедийна система, интегрираща Apple iPad. За пътуващите на задните седалки, в облегалките на предните има монтирани два таблета.